питайте ме на кого аз не съм помогнала, когато са искали помощ. По-лесно ще ти бъде да ни я кажеш така ли? По-малко са тези, на които не си помогнала, от тези, на които си помогнала. Кажете ми, питайте ми на кого аз не съм помогнал, който е искал помощ от мене. Защото ковчега нито има джоб, нито ремарке, нито нищо. И бедният тук спи, и богатият тук спи. Мислете малко за отвъдното. Ние сме днеска тук, утре ни няма. Мислете малко. Мислете. Тъй като намеси политически фигури, искам да те попитам, как ще коментираш най-обсъжданите личности в държавата? Нищо няма да стане от тях. Аз съм си гербаджийка. Всички знаят това. Но не съм предател. Пак ще бъда до края гербаджийка. Никой няма го предам. Каквото и да прави. Ако ще да краде, целият свят да краде. Но другия... Делян Пеевски ли визираш? Да. Не може той да бъде зависим от него, защото той е много силен, бати Войко. Ако бяха му дали пътя, той ще да прави България като Дубай. Но много му попречиха на него. И той вече изтърва и двата края, и козите, и овцете, и той не знае какво да прави. Говореше народен език. Той е добър в душа човек. Никога не казвам лош човек за него. Но другия човек не го виждам. Аз не го виждам. Не го познавам, не го виждам. Защо медиите спряха да имат интерес към Фидес Хюстин? Какво се случи? Ще кажа, защото на този въпросния Пеевски майка му беше председател на БАН. Аз изгоних хората от БАН, когато дойдоха. Когато ги изгоних тях, понеже тя е председател на БАН, и спряха да пишат за мен. Това е повода според теб, така ли? Забраниха всички журналисти, сина и тя да пишат за мен. Добре. Това е историята. Иначе всяка седмица излиза статия за мен. Нека да сменим сега малко темата. Какво би коментирала ти относно съдебната система в страната ни? Защо уж очевидни престъпления остават без Правосъдието. Точно така. Правосъдието е подкупено. Това е корумпирано. Ние нямаме правосъдие. Оценяваш го като корупция, така? Абсурд. 1100%. Този ред на мисли, какво е твоето мнение за смъртта на Тодор Славков? Тодор Славков сам се самоуби. Защото не измогва момчето. Аз с него израснах, защото баща ми е шампион Пехливанов, любимеца на Тодор Живков. С него сме израснали. Много добре се познаваме. Така че той изхарчи парите на баща си в Комар и най-накрая загуби всичко и се сложи край на живота си. И кой не го уби? Ако някой беше го бил, ще да ти кажа и конкретно име. Сигурна съм, ти си пряма. Пряма и... Не, аз съм по тая част. Не, той сам се сам. Предполагам, че вече и нашите зрители са го оценили. Добре, моля те, кажи ми, какво очаква България? Какви са твоите прогнози и виждания? В евро няма да влезем, казвам го втория път. Защото на нас евро не отива. Ние сме с високи, много високи цени.
И не сме европейски стандарти. Ние европейски стандарти ли сме? Имаме ли европейски заплати? Имаме ли европейски стандарти по магазините? Как да живее един човек, когато получава 1500 лева заплата, да си плаща найма и да се тока водата и т.н. и да се издържа? По никакъв начин. Кой го мисли това? Никой. Нека да им даваме размисъл. Аз казвам на целия български народ, ние ако влеземе в евро, народа заминава. Без той сме заминали. Без той няма един щастлив човек. Всички са нещастни. Всички гледат надолу и са намръщени. Говоря и за младото поколение. Ти си използвай свободата на словото, за да се обърнеш към обикновения човек, към медия, ако щеш, към когото не желаеш. Аз съм си народен човек, обикновен човек. Сядам едно срещу едно с другия човек. Аз не сядам на висок стол от 2 години, от 3. Сядам равно с другия човек. Каква е тъгата на Фидес? Какво искаш? Много ме е тъжно всичко. Защото всичко виждам, живея в няколко свята. Живея между смъртта и живота. Нещо като паралел. Живея между смъртта и живота. Виждам младото поколение. Аз не мисля за себе си. Аз съм какво е живяла. Моята Русия е такава. Аз не съм имала щастие никога. Но аз се притеснявам за младото поколение. Тези деца невинни не са виновни. Не може другия да краде, той да се стиска така вкъщи. Не може. Не може. Има ли нещо, което според теб съм пропуснала, желаеш да кажеш? Някакъв въпрос интересен, който би бил интересен за нашите зрители? Имаш пълното медийно пространство да го кажеш. Ама аз 50 години съм ясновидка, 52 години, така че всички ме знаят. Няма кой да говоря за себе си. Аз за себе си не мога да говоря нищо. Говоря по принцип как стоят нещата. Прямо, честно, директно. Директно говоря, без да им дам кораж, нито надежди. Защото кораж, надежди не давам. Надеждата я каза, както казах, тя е последната възможност. Кораж никога. А вярата не умира. Вярвайте, хора! Вярвайте в доброто. Благодаря ти много, Фидес. Аз съм палестинка, аз не съм туркиня. Да, сподели на хората твой произход, защото очевидно... Моят произход, от дядо ми е палестинец, баща ми е палестинец. Това е положението. Съществуват ли магии, Фидес? Разбира се. Аз не вярвам в магии, но то съществува от хилядолетия. Добри и лоши ли са ли? И лоши, и добри. Има понятие добра магия, така ли? Няма добра магия. Има добра магия. Зависи. Трябва да го направи човек с много голямо познание и метод. Но не като нашите цигани да те убиват. Половината гробища са от магия, половината турки. Точка. Фидес практикува ли магия? Не. Аз работя с специалисти, но ние сме по-доброто. С Бога. Как искаш да завърши нашия разговор? Искам българина да бъде много силен за сега. Много
весел, да не му пукат нищо. И страшно със здрава психика. И всичко е мисъл и енергия. Защото този народ заслужава да е щастлив. Макар че другите не им позволяват, те сами да си позволят.